Нужен си ни и днес, апостоле, за да ни учиш то е честно, достойно и благородно служене за народното дело, за да ни дадеш урок по родолюбие и да ни покажеш то е чиста и свята република. Има една труба, която обезсмърти делото на апостола. Това е Вазовата ода Левски. Чути я в изпълнение на Даяна Александрова, Нелина Благоева и Натали Иванова от 9-я клас. За Вестина днеска ми говори, това расо черно, що носи отгоре. Не ме помирява с тия небеса. Мисля, че вратата на небесния и рай, накъде извежда, никой ги не знае. Че не тази килия изборда нататък, че и светът шумен, пътят е по-кратък. Че сълзите чисти, че вдовишки и плач, че потът почтени и напросто урад, че благата дума, че правото дело, че ръката братска, подадена смело. Са много по-мили на Господа вишни, отсичаше химни и трупари лишни. Мисля, че човек тук, на тоя свят, има един близен, има един брат, от който се склепва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с тази брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля аз и още, че овчарят също сете живее на пек и на дъжд и че моите брати търпят диво страшно, а аз нямам нищо и че то е грешно и че ще е харно да оставя вече тази ограда тиха от света далеч и да кажа тайно две-три думи нови. На унес, що обача тежките окови. Рече и излезе! И ние днес ще направим това чрез нашето състезание. Нека участниците да дойдат при нас и си селят по едно листче, от което ще разберат от кой двор ще бъдат. Никол, Георги. Аз пожелавам успех на участниците и сега ще мина да изтегля по един въпрос. Започвам от крайната. Така. Иво, изшито отвора, без коментари, моля. Къде е първият изграден комитет на ДВО? В Плевен. Зелен отговор. Това е предпоръка на колегата Ларковски, към която се присъединява Лена. Метро спадането на легията на Раковски, към която чето се присъединява лек. Веднага с лекър спадането на легията. Дядо Джин. Дядо, но кой? Грешка. Така помощ от отбора. Верен отговор и до воевода. Така, слушаме. Кое е монархи с име на Лев? Ловим топ, що му учават.
международни организации и граждани. Това са ВРО и БРСК. Може ли да определиш? Вършна еволюционна организация и български еволюционни организации. 140 години, а все още има толкова неизяснени факти около смъртта на Васил Левски. Господин Илиев ще ни съобщи по-малко известни сведения за смъртта и залагането на Апостола. На Левски предателството, тук е даже имаше въпрос за касиера Христо Никифоров и председател на революционния комитет Марин Попуканов. Всъщност предисторията на залагането на Левски започва с появата в България на Димитър Общи, който е изпратен като помощник на Левски през лятото на 72-а година от Каравелов и БРСК в Букуреш. Димитър Общи има биография на бивш хъш, революционер, участник в италианската революция, там помощник на Гарибалди, човек-авантюрист, който без решение на комитета и без разрешение на Левски организира обир на почта, т.е. това са заплатите на турските войници от северозападна България. Това става в Арабак-Лунашкия проход, това е Летиня днешна, близо до града Урхание, който е старото име, турското име на Ботевград. След обира на почтата, турската полиция почва разкритие, успява да хванат участниците. Постепенно се разплита цялата революционна организация в целият нашия район, северо-западна България. Ето поле, Тетве, Троян, полека-лека стигат и до Ловешкия комитет. Димитър Общи е заловен, пак близо тук е до Садовец, изпратен е в София, където при разпитите му от турския губернатор на града Масхар Паша така разкрива всъщност идеята за този обир, че това не е едно криминално деяние, пари, които трябва за революционна организация, разказва за комитети, разказва за Левски. Турската полиция дори добива фотография на Левски. И всъщност оттам тръгват и така, първите опити на турците, на турските власти, на турската полиция да го залови. Това нещо продължава до декември 72 година. Разкритията, по край разкритията на Димитър Общи, Марин Попуканов, човека, за който тук отдаде стана дума, председател на Ловешкия комитет, и Поп Кръстю са викани в София, разпитвани, дали дори Попуканов остава задържан. По-нататък Левски минава през Ловеч, това през декември 72 година, за да прибере архивите и парите, които са събрани там. Има версии, че Ловешкия комитет е злоупотребил с част от парите и това се изтъква от някои там историци, че това е причина за това да бъде предаден Левски, но Левски е знае още преди това, че част от тия пари са били похарчени. И така се стига до датата 26 декември, това е Коледа по християнския календар, когато Левски тръгва от Ловеч с своя сподвижник, член на революционния комитет Никола Цветков, тръгват за Какрина. Левски е решил още преди това, че ще нощува там в хана на Христо Цонев с така прозвището Латинеца, също член на комитета, който по това време в Ловеч отива напред да отвори хана. Левски тръгва от Ловеч след обед в 2 часа. Казах с идеята да остане да пренощува в Какрина. По пътя двамата с Никола Цветков са пресрещнати от двама турски, да го кажем по съвременно, полицай за птица. Понеже имат двучни имена, съм си ги записал на един лист. Хасан Улу Али и Уджо Улу Асан. Като първия, нали ви харесвате имаш? Като първия има така
чин чауш. Турската армия чауш, това е всъщност старшина. Или сержант, както са днешните полицейски сили. Та пресрещайки ги по пътя, ги питат къде отиват. Никола Цветков е от Ловеч, ръцетата също са от Ловеч, познават го. Той му обяснява, че пътува за Търново, а неговия спътник Лески също е разпитан къде отива и той обяснява, че е от Ловеч и пътува, отива до лозото си, за да провери дали може да карам ток. Това поведение на Лески е така предизвикало подозренията на двамата полицаи, защото Ловеч общо взето е бил един малък град, хората общо взето са се познавали. Това обяснение на Лески им се стори така подозрително. По-нататък поведението на двамата пак е предизвикало подозренията на турците, защото те в един момент се разделят по пътя. Срещата е била в ниско дере, след това турците в по-високата част виждат, че на няколко метра, на няколко стоти метра Лески и Никола Цветков отново се събират заедно. И това техно поведение подозрително е така довело до съмненията им, още повече, че турската полиция всичките тия месеци тук от октомври до декември обикаля цяла северо-западна България в търсене на хора, свързани с революционната организация. Лески и Никола Цветков остават да нощуват в Кърпинския хан. Даже през нощта спътника на Лески го е събудил и му е предложил да тръгват за Търново. Било още рано, колкото така преценили. И в часовете между 4 и 5 на вратата на хана се чука и на турски същия този Али Чуш, който тук преди малко ви казах, който среща Лески през деня, всъщност организира засадата на около хана. Никола Цветков познава гласа на същия този полицай и това предизвиква така, ако са били други турски сили, вероятно Лески имал и паспорт, тескере и евентуалната проверка би била приключила нормално, но срещайки същия полицай, същото запие, тя Лески разбира, че ще бъде разпит, това го принуждава да бяга. Хана ограден от 15 души, което пак навежда на мисъл, че става дума за една случайност, защото трябва да си представите, че ако наистина тръгнали да ловят Лески, едва ли ще тръгнат само с 15 човека. Залавянето на Лески е така, обстоятелствата са ясни и прескачане на плет. Той е ранен в лявото ухо, в главата, в куршум. Не е успял да избяга. Откаран е в Ловеч, където е очна ставка проведена с други заловени от Ловечкия комитет, включително и Поп Кръстю. Той не го издава. Ловчанлийската полиция не знае всъщност кой е заловила. И това са все такива доказателства, които навеждат на мисълта, че залавянето на Лески е по-скоро плод на случайност, а не е така явно предателство. По-нататък събитията следват по същия начин. 20 човека само охрана Лески откаран в Търново, където вече при пак очни ставки търновската полиция така е с повече възможности. Градът е по-голям. Лески имал, са разполагали с снимка на Лески, вече той наистина там признава кой е. И в последствие, след всички тия събития, Лески откаран от Търново за София, през Плевен, през Луковит. И тук пак има една така спор, дали не е могло Лески да бъде освободен. Защото в крайна сметка е имал такива опити, поне организация, всъщност опит не е имал. Но така или иначе района, през който минава потелята така и кордона с Лески, всъщност е това е район, който разкритията тук са много сериозна и цялата организация била разбита от целият този северо-западен край. Това се получава даже и после при Прилското въстание, когато той изобщо тук няма никакви революционни действия. В София
процесът срещу Левски е така ясен, разкритията са направени още преди той да бъде хванат. Левски не издава нищо, макар че така вижда част от документи, от архиви, които са попаднали в ръцете на турците. Заради раната в главата, която е имал, Левски така е бил в тежко състояние и е обесен рано сутринта на 6 февруари, това е в стария стил, около 7 сутринта, февруари месец, 7 часа е тъмно, може да се сетите това нещо, вторник е било, пазарния ден в София. София не е бил нито столица тогава, нито кой знае колко голям град. Бесилото е в края на града, даже зад така, окопите, които са опазвали града от военни действия. Там, където днес е паметника на Левски. Преди обесването той, при него идва свещеник по християнски обичаи, се изповядва, все пак знаем, че Левски е бил и духовно лице и даже още при живе 60-те години той казва на майка си, че иска да бъде и смъртта му, иска да бъде обят. Ако се знае къде е гроба, но там предполагам, че чували за отрезаните му коси, които трябва те да бъдат опети по тези християнски обичаи. Казвам, обесен е сутринта рано, не е имало кой знае колко свидетели, освен свещеника и турския гарнизон там, който е бил след обеда, 3 часа, поради страха от разкрития, тялото на Левски остава на бесилото до така късния следобед, когато е погребано в така наречените позорни гробища. Това са гробища за престъпници, за греховни хора, сираци, бездомници и така нататък. И той е погребан там, като през нощта трима души, софиянци, един от тях Кръстю, пак свещеник, Кръстю Стоилов, клисара от църквата Света Петка, Христо Камбарев и Илия Джагаров, софийски граждани, българи, тайно свалят Левски от, по-точно не свалят от въжето, а изкопават гроба, изваждат го и така са го пренесли на ръце до църквата Света Петка Самаджийска, която е в центъра на София сега. Това е подлеза на ЦУМ, Шератон там, който е ходил и София, знае къде се намира, за къде говорим. И в тази църква Левски е погребан в лявата част под олтара, пак по така съображения за сигурност, все пак турците едва ли е сяло да влизат църквата да го търсят. Все пак това е християнски храм, но от съображение за сигурност е погребан под олтара. Това погребение предизвиква през тук в новата ни история спорове, дали това е наистина откритието на скелета през 56-та година, след това изчезва. И има спорове в науката, дали наистина това е гроба на Левски, дали това е бил, това са били и костите на Левски, но така или иначе този нерешен спор не променя отношението ни към човека, за който говорим. Това е така да кажа на хората. Дядо, автопът е към Сейдрета. Така, ето, господин Илев, колко много помогна. Не знай ни си гроб, добре си ти, оттам не виждаш,
Съдбата на достойния ни род. Не виждаш майките, които днес не раждат. Цариците край копите за смет. Бащите с джобовете празни. Прасете с куфари. И здравят за късмет. Децата ни са вече на изчезване. Селата мъртви. Пусти градове. Строим хотели, паркинги, гаражи. Край прочека минава БМВ. На пътя към Европа се продава. Прасете с кукли малките моми. Те детското си в сънища сънува. Стая на скръп в очите им гори. Спи, дяконе, не се събуждай. Добре си ти под тази черна пръст. Завиждам ти за туй, че не дочака. Мечтите си разпръснати на кръст. Браво! Ани. Следваш въпрос. Създателят на ПДС казва в Кукураш. Автор на мамино дете. Карамел. Приятно да кажа, че 9 години след инициативата на ученическия съвет при Търговска гимназия, които дариха 200 лева набрани по тях по инициатива на читалище Светлина, ние се включихме в изграждането на паметния знак на Левски, пред който паметен знак всяка година на 19 февруари традиция Търговска гимназия да полага своята признателност към делото, подвига на апостола на свободата Васил Левски. Днешния ден ние превърнахме в следващият урок по родолюбие, урок по история, урок по патриотизъм, урок по знание. Затова ми разрешете от името на ръководството на училището да благодаря на всички участници. Извинявам се малко за тях. Да благодаря на всички тях, да благодаря на тези, които са в публиката и те участваха, макар и косвено, в това, което днес ние сътворихме. Искам да кажа, че разликата в една точка никога не може да бъде победител в едно състезание, което е състезание за това да се видим къде сме, какво правиме, на къде сме устремени. Аз мисля, че днешният ден не е толкова важен, кой е печелившия само с една точка, но за информация на присъстващите тук и за удовлетворение на това, че комисията все пак е водила протокола и точно оценила даваните верни отговори, искам да кажа, че отбор 2 е победител само с една точка. Резултатът е 13 на 12, което ви казвам, че една точка това е нищо, а в днешния случай, който има съвсем друг смисъл на неговото провеждане. Затова ми разрешете още веднъж да благодаря на всички, които бяха тук с тяхните изпълнения, с тяхните знания, с това, което казахме, което спомнихме за великия подвиг на апостола на свободата. И затова ми се иска от името на ръководството, поздравявайки ви за днешния пореден урок по история, урок по патриотизъм, урок по човечност, урок по знание, да ви кажа, че винаги, може би от тук, тръгва онзи малък, крехък патриотизъм, бих казала, който с годините, с времето се наслоява и ни прави повече българи. Това, което бих казала, е да запазите в сърцето си част от символите на България, трикольора, който не забравяме никога. Химна на Република България и онзи за вас любим строф от познато българско произведение. Нека то ви носи през годините и по този начин да доказваме, че сме българи, сега, утре и завинаги. Използвайки днешния празник, събрани още веднъж, искам да ви благодаря за това, че ние бяхме с това, макар и
разбира се, не с целият състав на учебното заведение, бяхме и допринесахме поне маничко, се почувствахме частица от това, което е правил Апостола. Благодаря ви и ви разрешете всички участници да поднеся поне символи и онова, с което трябва да се гордее. Както го чувствате с душата и сърцето. Благодаря ви още веднъж.